Разследващо предаване на известна национална телевизия бе последната капка, която преля чашата и предизвика видинчани да протестират пред общината. В разследващото предаване бяха изнесени шокиращи факти за това, че най-бедното място в Европа плаща двойно за храната в детските градини. Беше зададен въпроса, защо в най-бедната община кмета кара кола, струваща 100 000 лева. Освен това бе засегната и темата, защо председателят на Видинския общински съвет Пламен Трифонов без конкурс и без да плаща на общината от години стопанисва най-популярните заведения в града. За пореден път апелираме обществеността и компетентните институции да спрат произвола на кмета Гергов. Нашата гражданска активност и позиция в този момент смеем да твърдим, че гласът на Видин, който търси справедливо решение с разследване на данните за злоупотреби и искане за забавната оставка на кмета Гергов, и затова сме днес тук. Също така отговорността да си я поеме и неговия заместник господин Добромир Дилов. За нас е очудващ факта как той има мярка за неотклонение от столична прокуратура, парична гаранция 10 000 лева, заради злоупотреба с власт и деяние с власт, и също изпълнява същата длъжност в момента. За нас е притеснителен този факт. Също ни притеснява много силно и факта, че се тупа топката с видинския надлез. Това е болката на град Видин. Държавата отпусна 2 милиона и 700 хиляди лева, общинска администрация тупа топката с обществени поръчки. Първоначалните изисквания са фирмата, която ще прави видинския надлез, да има в своята история поне минимум 700 метра, да е направила надлез, подлез, мост и така нататък. В момента Бетска администрация се опитва фирмата, която да го прави надлеза, да отговаря на 350 метра. Тоест търсиме според нас удобна фирма. Виждаме тук много плакати, които казват трифоновизация. Какво означава това понятие? Много хора го използват. Сега го виждам и аз това. Майчина фундация, трифоновизация. Майчина фундация, по всяка вероятност има предвид, че председател на Общински съвет господин Трифонов притежава заведението Летен кът, за което плаща за наем за 132 квадрата, реално ползва 740. Трифоновизация само говори само по себе си за фамилията. И много често сте казвали Трифоновци в Общинския съвет, че има. Защо? Да, това вече е друго, Трифоновци. Защото вече в Общинския съвет в град Видин няма партийни интереси. Всяка партия има различна водена социална политика, да речем, или решения. Там вече имаме група по интереси. Там всички са обсебени, всеки му е даден да прави нещо, да се пазарува от неговия магазин, и по този начин се получава един октопод, който в момента сме свидетели в Общински съвет град Видин. Кметът на Видин не счете за необходимо да се види с недоволните граждани. Междувременно бе образувано досъдебно производство срещу заместник-кметът на Видин Добромир Дилов. Изпълнителното бюро на областният съвет на БСП Видин категорично заяви в отворено писмо до медиите, че се разграничава и осъжда действията на господин Дилов и липсата на каквато и да е позиция на местната власт. Призоваваме и настояваме заместник-кметът Добромир Дилов сам да подаде оставка до изясняване на неговата отговорност. Ако няма сили за това, действията по неговото отстраняване да се предприемат от кметът на общината Герго Гергов и председателят на Общинския съвет във Видин Пламен Трифонов, се казва още в писмото на Изпълнителното бюро на областният съвет на БСП във Видин.